Господин Китанов, вашата фотоизложба засяга предимно Париж. Това ли е любимата ви дестинация? Изглежда така ще се получи, защото преди години пак показвах изложба с снимки оттам. Но това си го обясних, като попаднах на този цитат, на отказ от писмо на Андре Мора, където той казва, че Париж е място, където се раждат идеи. И вероятно това ме провокира след всяко ходене да показвам нещата, които съм заснел. Имате ли любима от тези фотографии, които показвате? Много са. Може би тази зад нас ми е една от любимите. Не случайно съм я сложил в плаката на изложбата. Това е фрагмент от една скулптура в известното гробище Перла 6, където са погребани много значими и световно известни личности. И на практика самото гробище е една от атракциите на Париж. Какво преоткривате при всяко ваше пътуване до Париж? Странното е, че след първото ходене, като че ли в мен имаше едно разочарование, но след това, премисляйки нещата, усещах, че нещо се ме влече до там. Има неща, които не съм заснел. Нещо ме дразнеше в тази посока. И това, което открих, че все пак, въпреки че Париж може би е различен от този, който е бил в представите ми, той все пак е някакъв жив град, който се е развил по свой си собствен път и като всеки космополитен град, нали, приютил в себе си хора от различни националности, е придобил някаква нова окраска, но определено е жив и не си е загубил романтичния чар, който привлича туристите. Аз, понеже съм и френски възпитаник, вие имате ли любимо място в Париж? Не знам дали ми е любимо, но преглеждайки си снимките, установих, че доста от тях са направени в този модерното предградие Дефанс и че те, на които се спирам, които така определено ми харесват, повечето са правени там. Странно, но това не е най-характерният облик на Париж, но така се получи. Може ли с така допотопен фотоапарат да се направи хубава снимка и от всеки човек става ли фотограф? В момента фотографията изживява някакъв апогей. Аз едва ли фотограф съм от повече от 30 години, нали? Но не съм очаквал, че такъв бум може да се получи с цифровата фотография. Но въпреки всичко, старите фотографии си носят пак някаква сила, някакъв чар. И това е най-силната страна на фотографията, именно уловения миг. Един миг, който може да разкаже много, безкрайно много. И затова ми се струва, че фотографията все пак, въпреки този застрашаващ бум на дигиталната техника, ще преуспее. Тя вече намерила си е място между другите изкуства. Да кажа няколко думи за фотоизложбата на Петър Китанов. От една страна, за мен е гордост да представя неговата поредна самостоятелна изложба. Гордост, естествено, свързана с нашето приятелство, и това, че отдавна се познаваме и той за голяма степен е един от основните и Лонка Захариева дарители на държавния архив, т.е. имат чувство за историзъм и така ще се запише за културната история на Кюстендил. Но да се върнем на изложбата. Така аз лично възприемам тази изложба като едно продължение на фотографии, които Пепи е правил по време на неговите пътувания. Знаем за негови снимки, представени от пътуването му в Индия, далечните 94-та година.